разговор, но пътят към ада на Крис Ри е новото парче, с което Радан Кънев поздрави симпатизантите си във Фейсбук. Вижте какво го провокира. След проведената бърза среща в неофициален формат между част от управляващите и синдикатите, на вниманието ни се представят светкавични промени в Кодекса на социалното осигуряване, коренно изменящи заложената в пенсионния модел идея. Вместо разумна еволюция на пенсионния модел, ни се предлага прибързан и необмислен отказ от модела с непредвидими икономически и социални последици. Предложението е направено и в грубо нарушение на правилата за вземане на решения, договорени между партньорите в мнозинството и между коалиционните партньори в правителството. Колеги вносители, с това парламентарно поведение вие рушите духа на доверие между партньорите в мнозинството и духа на диалог, компромис и политическо смирение, който се опитваме да наложим от първия ден. Тук искам извън текста на декларацията да благодаря на премиера Борисов за извиненията, които е поднесъл за вчерашното поведение на финансовия министър. С този силов подход, за който не знаете нито аргументите, нито целите, вие поставяте под въпрос мнозинството в 43-тото Народно събрание и стабилността на управлението, на което всички българи разчитат за бъдещето си. Връщаме се в студиото. Сега двама коалиционни партньори в спор. Поредната иновация на вашето партньорство. Диана Йорданова, заместник-председател на Комисията по бюджет и финанси от ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! И Найден Зеленогорски, съпредседател на парламентарната група на Реформаторския блок. Здравейте! Здравейте! Сигурно сте в някаква комисия, най-вероятно. Аз просто... Да. Въпросът е след. Да. Сега, кажете, какво се случва? Взрив е в коалицията. Това е безспорно. Госпожо Йорданова, току-що чухме единия съпредседател, сега ще чуем другия съпредседател. Вие поставяте под въпрос мнозинството с това предложение, изненадващо, което дори и вице-премиера Калфин каза, че е недопустимо изненадващо. Вижте, в крайна сметка тук няма елемент на изненада. Това е част от цялостната политика на ГЕРБ, нашите виждания за пенсионна реформа. Както чухте, до края на март, след широка дискусия, която предстои следващите 3 месеца, ще бъде извървян пътя, по който да бъде постигнато максимално широко съгласие между всички политически субекти в настоящия парламент. Така че пенсионната реформа да бъде приета единодушно, със съгласие и тя занапред да важи години напред. Госпожо Йорданова, пишеш ли в програмата, казвате предвидимо е. Как аз като ваш избирател или който е ваш избирател, някъде можех ли да прочета предварително, че вие предвиждате национализация на пенсионните фондове? Крайно време е да се спре с тази голяма спекулация. Никой не говори за национализация. Няма такова нещо. Напротив, какво общо има демокрацията с национализацията? Това е въпросът, госпожо Йорданова. Насякъде в нашата програма са заложени демократични принципи. Еднократен избор. Изконното право избор ли е на всеки един от нас да избере дали веднъж живота, завинаги. Дали ще се осигурява в частен пенсионен фонд или в системата на държавното обществено осигуряване, в НОИ, е лично право на всеки един. Нямам ли право на еволюция? Нямам ли право да променя 2000-та година, когато беше наложен този експеримент от Световна банка плюс Международен валутен фонд в 4 страни европейски от по-социалистическия лагер: България, Полша, Унгария и Чехия, или Чехословакия, ако не ме лъжи паметта. Какво се случва в момента? Това беше модел, който беше наложен. Тогава имахме право на избор? Не. Просто ни беше казано абсолютно задължително. Вие ще се внесете парите 5% от вашите вноски във фонда, частния. Оттам нататък обаче целият ангажимент по управление на тези средства, които се внасят в системата на НОИ, превеждането в частните фондове, и санкциите за това, че аз или вие, или трети, или пети е забавил внасянето си,
пак се събират от държавата. Ето, чувате ли сега, аз нарочно оставих госпожа Йорданова да се изкаже до край, за да осъзнаем това изненадващо предложение, което те внесоха, какво стои зад него. Тя казва, възстановяваме справедливостта. Силово ни го наложиха, сега силово ние ще си го махнем. Не, този силово арен. Даваме право на избор, веднъж моля ви. Живота, без никакво право. Да, единствено на за хората, които от 1 януари 2015 година те първа започват. Добре. Работа. Господин Зеленогорски. Вижте, аз отказвам да обсъждам експертната част на тази тема. Защо? Все пак аз бях част от мнозинството през 1997-2001, бях народен представител от ОДС и знам как се взеха тези решения. След 2-годишни обсъждания, след решение на тристранният пакт, ако мога така да се изразя, който сега след изключи една обществена дискусия, след дискусия и с Международния валутен фонд, с финансовите институции, и аз твърдя, че това е един модел, който вече 14-15 години функционира. Ако искаме този модел да бъде променен към по-добро, тогава би трябвало съвсем логично и съвсем нормално да се извърви този път. Ето тук е пътят, който трябва да бъде извървян. Той не е извървян, за съжаление. Кое не е извървяно, господин? Ние ще започнем отзад напред. Ние казваме следното. Не виждаме никаква причина това предложение да бъде оттеглено и да бъде гледано заедно с цялостната стратегия за пенсионна реформа в края, на март. Вие сте демократи, най-демократичните в тази притеснява? Държава. Притесняваме, че имаме подписан коалиционен договор, който вие нарушавате. Това е първото нещо, Колега, което ме притеснява. Когато, аз няма да има дебат коалиционно с вас. Споразумение, освен че коалиционните партньори черпят максимално дивиденти от своето участие, в случая говоря за вас, трябва и да може да се носи политическа отговорност за това. Не разбирам какво имате предвид под дивиденти, но аз бих казал, че властта не е дивидент, а е носене на отговорност. Ако искате заедно да носим тази отговорност, ще я носим. Ако сте преценили, че може да носите сами тази отговорност, можехте да си направите едно правителство на малцинството и да си носите отговорността. Това, което аз искам, е първо да не ме прекъсвате, уважавам ви много. Това, което аз искам, е да обмислим много внимателно необходимо ли е да поставяме на изпитание коалицията, при положение, че това решение евентуално на парламента по никакъв начин не оказва влияние върху бюджета за 2015 година. Съвсем логично и съвсем нормално би било да се извърви пътя. Ето го пътя. Не е съгласувано, не е съгласувано с надзорния съвет на НОИ, не е обсъждано и приемано в Министерския съвет, не е съгласувано с социалните партньори, не е придружено това, с оценка на въздействие, не е съгласувано с коалиционния партньор. Извинете, как се случват тези неща? Не, чувам днеска цял ден работодателските организации са възмутени. Госпожо Ризова, това решение вследствие било на меморандум, споразумение или както искате така го наречете, е взето още в неделя. В неделя всички ние, благодарение на средствата за масова информация, научихме за това. Имам един въпрос. Кой беше към там на това споразумение? Имам въпрос синдикати към Борисов и Горанов. Към колегата. Питайте. Вие казвате, нарушават се основни стъпки и правила на коалиционното споразумение. Колега, къде е нарушението? Започвам отзад напред. Вчера четох стенограма от заседание на Министерски съвет. Да. Вицепремиера Кунева, представители на вашата коалиция, на реформаторския блок в правителството, в лицето на министри, по никакъв начин не се противопоставят на това внесено предложение. Справка, стенограма, публично известна. Такова предложение изобщо не е било внасено, госпожо, и не е обсъждано по съответния ред в Министерския съвет. На Министерски съвет това е коментирано. Това просто не са разкази, можете да се справите с стенограмите. Съжалявам, че не взех стенограма, за да го покажем. Още един въпрос. В понеделник министър-председателя Борисов беше на официално посещение в Германия. Да. Беше придружаван от господин Кънев и от госпожа Кунева, вицепремиер. Как така вие еволюирахте от понеделник до днес с тази декларация в парламента, при условие, че имало възможност коалиционните партньори да разговарят
да задават въпроси, да изказват свое съгласие, несъгласие, мнение или становище. Какво означава, нелегитимна информация? В крайна сметка, а това много ли е легитимно днес, което се случи в българския парламент? Това ли е част от коалиционната група? Това ли е част от коалиционната култура? По време, в четвъртък, не вчера, сряда, когато за първи ден заседаваше парламента, вие днес, защото имаше пряко предаване по БНТ и БНР, решихте днес да излезете и да прочетете тази ваша декларация. Това ли е политическата култура? Вижте, госпожо, я не знам как е в партия ГЕРБ, но в коалиция Реформаторски блок има ред. Този ред е следният. Когато има такъв стратегически въпрос за обсъждане, той се обсъжда в председателския съвет на коалицията. Моля ви, не ме прекъсвайте. После се обсъжда, в парламентарната група. Ако вие смятате, че пътуването в един самолет е начин на вземане на решение, ние смятаме, че подобно решение се взема след като се минат по всички тези стъпки, след като се коментира с коалиционния партньор и след като се внесе точката в Министерския съвет. Два дена. Извинявайте, какво означава за... два дена? Само да попитам това нещо. Още повече, това не е нещо ново. Доколкото аз имам информация, коментирано. Не дали, е коментирано дали никога. Дали във ваше присъствие никога коментирано или в присъствие на някой друг от вашите коалиционни партньори, казвате, че при Кънев се е случило, така ли? Не се е случило, лично говорих. Или за Кунева? Лично говорих с госпожа Кунева и с господин Кънев. Изобщо това предложение не е коментирано по съответния ред с нас. Аз не останах с такова впечатление от стенограмите на Министерски съвет. Аз бих ви помолил, Министерски съвет не е имало точка в дневния ред, на която да се обсъжда този проблем. Тази тема е коментирана вчера на Министерски съвет. Но това не е по точка в дневния ред и по никакъв начин не е вземано решение. Носители са колеги, да, от парламентарната група. Въпросът е, че това е коментирано и не е срещнало несъгласие от страна нито на госпожа Кунева, нито от страна на останалите представители. Вижте, изобщо това не е вярно. Първо, по коалиционно споразумение, решенията се вземат с консенсус. Тези решения първо трябва да бъдат взети в политическите тела на коалицията, а после да бъдат обсъждани в Министерския съвет. Добре, само да нито задам конкретен въпрос. От тези две нива не е обсъждана подобна тема. Госпожо Йорданова, утре ще влезе ли това решение за разглеждане в парламент? Разбира се, това предложение... И ще бъде гласувано. Това предложение е внесено от колеги в закона за ДОО, който ще бъде разгледан утре като втора точка от дневния ред. Така? А заседанието на бюджетната комисия беше във вторник, така че колегите, за съжаление, техни представители беше само господин Отговора Корман ви е да, Исмаилов, на моя въпрос, нали? Само скопката отворя. Много и други представители. Господин Танев е бил представител. Господин Танев отсъства от заседание на Комисията по бюджет и финанси. Друг ваш колега се присъедини, господин Славов. Добре, само да уточним така, нещо. Така че, ако имаше проблеми, каквито и да било, по реда, по коалиционно споразумение и така нататък, би следвало там да се поставя въпроса. Добре, само, моля ви, оставете ми аз да задам един въпрос. Наистина, наистина ви е трудна коалицията, но кажете ми, очевидно реформаторите ще гласуват против, аз четох декларации, чувам господин Зеленогорски, вие ще гласувате за. Разбрах, че и ДПС ще гласува за. Кажете, не се ли създава една такава илюзия, че по всички закони, с които вие с реформаторите се разбирате, ДПС се правят на опозиции и са против? Щом реформаторите имат някакъв проблем, те веднага ви подкрепят. Имате ли скритата подкрепа на ДПС? Мисля, че е абсолютно неуместно правенето на догадки предварителни, какво ще се случи утре в пленарна зала. Още повече, освен колегите, има и достатъчно други парламентарно представени политически партии. БВЦ казаха, че няма да гласуват. Още повече, че най-голямо недоумение буди именно решението на колегите, защото демократи като тях е недопустимо да вървят срещу демократични принципи. Добре. Демократичният принцип е да те заробят за цял живот с едно решение. Извинявайте, това просто е абсурд. Освен това, дори да го гласувате, следващия парламент моментално ще промени този закон. Кажете ми защо. Кажете ми защо. На финала това предложение... Сериозно изпитание ли за коалицията, реформаторски блок, ГЕРБ и останалите? Ако това предложение мине с решенията, с гласовете на ГЕРБ и на ДПС, това ще бъде сериозно изпитание за коалицията и аз не мисля, че ние би трябвало да поемаме съвместно този риск. По-добре да го отложим, да го обсъдим заедно внимателно и към края на март. Според вас риск ли е, да или не? Не,
ще проличи в крайна сметка утре до края на деня. Коалиционната култура. Благодаря. От друга страна, те първо трябва да свикват колегите на това, че ще предстоят доста реформи. Такива реформи. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас, че отново бяхте с Лице в лице. До утре.